друг сега. Дали се закле, че ще бягаш от мен? Обясни ми защо дойде. Дойде ли часа да съм твоя сега? Еднократно и да умра. А утре кажи, тя ми даде неща и ще бъде без мен сега. Вечно сама. Now we have 120 meters to the cache down there, and I'm really afraid. But perhaps it goes. Yeah. Nice view over Sofia. Oh. Cache, and we have 70 meters and we don't know how we come there. There's a small tree, there it must be. A cache? I don't think so. Yes, the cache is available. Perhaps I have found it. I'm not sure, but yes, it's a big one. A nice box and many things in it. Oh, that's great. AMD K6 CPU. We need it for our navigation. On the way back, you hear it. Няма да застане никога. Искай се отляво до твоето сърце, да спи сега. Ако бях семеднима, щеше тя да те има. Много късно е вече, как не го разбра. Ако бях семеднима, щеше ли без причина ти да нямаш очи за друга никоя?
говори като мене, тя дори мисли, че ми прилича, но аз съм една, сърцето ти. Ако бях семейнима, щеше тя да те има много